Какво ще казате? Супер се обнали 8 скука с първата дори. Не, 7 бяха, колкото сме ние. Винко, той не може да брои, а ходи на училище, нали? Ходи, ама що ли да не учи? Все е болен. Не е вярно, мога да броя. Ей, сега ще ви го доказа. Ние сме 7 братнета, 7 малки джуджета, 1,